новините. Сега отиваме към кулоарите на парламента, връщаме се у нас. Там ни очаква Станислав Балабанов от Има такъв народ. Здравейте, господин Балабанов. Здравейте, добър ден. Да започнем с темата на дневен ред, която вероятно все още се обсъжда в пленарната зала. Вие ще ми кажете всъщност за освобождаването на вноса на селскостопански стоки от Украина. Каква е вашата позиция? Партийна имам предвид и докъде стигнахте в пленарната зала, защото доколкото знам днес трябва да се вземе решение. Земеделският министър също е при вас. Ами да, той по негово желание в момента протича изслушване в пленарната зала. А впечатление ми прави неговата позиция, защото вчера в публичното пространство министъра изглеждаше по един начин. Демонстрира своята остра позиция срещу Продължаваме промяната и срещу идеята на Министерски съвет да падне тази забрана и да се освободи вноса на украинско зърно. Днес обаче е доста притихнал и може би отново изпълнява нечия друга поръчка в пленарна зала, като много витиевато се изказва по темата. Аз, разбира се, не съм експерт в тази тема, но наблюдавам от вашите репортажи мненията на хората, на българските производители, на всички асоциации, които застават за тяхната битка сутринта. Гледах репортажи как всички складове са пълни догоре с слънчогледа и с зърно. И всъщност тук се повдига въпроса защо е необходима цялата тази истерия покрай този казус и защо умишлено Министерски съвет се стреми да изкарат тези хора на площада. Но сега се надявам тук до края на седмицата наистина да има среща между бранша, производителите и Министерски съвет и да има ясна аргументация, за да може да се стигне до някакво решение по казуса. И доколкото разбрах днес от Reuters... Дайте само, господин Балабанов, извинявайте, че ви прекъсвам, ще ви слушам с всички детайли по темата. Обаче, дайте да обобщим вашата позиция каква е. Да се освободи или да не се освобождава вноса от Украина? Да не се освобождава вноса от Украина е нашата политическа позиция. А иначе и Reuters днес това, което исках да кажа, цитира мнение на Европейската комисия, че най-вероятно ще продължим мораториума, който е наложен върху тази забрана за зърно, специално за България и мисля, че за Румъния. Сега, това наистина излезе като информация в Reuters, обаче аз сутрин имам възможността, преди да вляза в ефир, да чуя и нашите си политически лица, в това число сте и вие, разбира се, и сутринта слушах представител на Продължаваме промяната, убити ви, ако не се лъжа, и той каза, че няма такава информация и че върви парламентът към решаване на въпроса в другата посока. Та ще видим. Ще видим, да, наистина. Вижте, ако се освободи украинското зърно, резултата ще е много прост, ще извади хората на улицата и най-вероятно това ще бутне тази порочна сглобка, защото така не може да се продължава. Сега, обаче тук трябва да ви кажа, че има разногласия в браншовите организации. Днес сутринта чух едно различно мнение по отношение на тази забрана за внос от Украина. И то е на Яни Янев, който е председател на Сдружението на производителите на растителни масла. Забраната за внос на украинско зърно, казва той, не трябваше да се въвежда. В началото предупредихме, че тя ще се отрази на цената на преработката на масла. Тя не оказа ефект. Напротив, цените на слънчогледа паднаха след въвеждане на забраната. Аз мога да ви кажа едно друго мнение, което чух, свързано с фитосанитарния контрол по границата. Въобще не сме сигурни с какво качество ще влиза това зърно в България и колко ще бъде опасно за потребителя. Така че нека да се изчистят всичките тези казуси. Призоваваме, разбира се, за търпение. Затова не днес ще гласуваме да не отпада тази забрана. Сега тук да внеса обаче нещо много ключово, защото не е хубаво да се всява паника от телевизионния ефир и да кажа, че на този въпрос за опасните стоки и продукти, които може да дойдат отвън в пазара тук в България, вчера земеделският министър Кирил Вътев каза, че това няма как да се случи, защото има контрол. Аз мога ли да направя само едно уточнение? До момента цитирате само позициите на хора, които са свързани пряко с властта и мнение защото на хора, Продължаваме промяната. Защото те отговарят за контрола в крайна сметка. В това ведомство спада контрола. А вие имате ли им доверие като български граждани, защото чуваме много разнопосочни мнения? Не, те отговарят аз съм съгласна да ми кажете, че една стока е опасна, обаче тя да е проверена и да имате източник на тази информация, да не го хвърляме в ефир и да плашим хората, иначе нямам никакъв проблем. Не плаша никого. Имаше много и журналистически разследвания, и експертни мнения, и хора, които от политически други партии не отиват. Забранени теми, господин Балабанов, знаете, няма. Показваха, че фитосанитарния контрол е занижен, няма какво да се лъжим.
И все пак хората, които отговарят за контрол, би следвало да дават информация за това как се упражнява този контрол и също време да се задават въпроси. Дават. Разбира се. Вие също можете като на журналистите да задавате въпроси и да изслушвате земеделския министър. Така, така че общо взето имаме очаквания от вас, народните представители, също да упражнявате съобразен контрол по темата, за да не влизат опасни стоки. Господин Балабанов, още нещо, след като изяснихме как ще гласувате в пленарната зала за вноса от Украйна, кажете ми какво мислите за конституционните промени, как ви изглежда картината към момента. В петък се срещат народни представители с Венецианската комисия, чакаме становище от там и същевременно се вдигна темата да впишем ли в конституцията си членството ни в НАТО и Европейския съюз. Бърз отговор ви моля. Жалко е ви за Венецианската комисия да се срещнеш човек като Делян Пеевски, защото продължаваме промяната с идеите за конституция. Допуснаха две неща. Най-омразният образ за българските граждани да пише конституция, да се подписва отдолу до редом с Христо Иванов и Кирил Петков. И от друга страна, това правителство допусна, освен на бъдещите тези абсурдни конституционни промени, да продължи да изпира ежедневно имиджа на един друг човек, който отдавна трябваше да е в ареста. Така че, какво да ви кажа, по мне е унизителна история. Ние не искаме да участваме в тези разговори, защото никога и по никакъв начин моя подпис няма да стои до този на Делян Пеевски и Бойко Борисов. В този смисъл да разбирам, че няма да подкрепите под никаква форма и промените, които предлагат след като, в Конституцията. След като през 2020 година над 250 вечери бях на площада и на протестите с надежда за промяна и ги отразявах, отговорът ми е риторичен към вас. Не е така, защото вече сте народен представител и следва да се извършват различни реформи. Друг е въпросът, дали вие виждате реформа в подхода на мнозинството, което предлага тези искате промени. Искате да ми кажете, че искаме да извършваме различни реформи с тези, които трябваше да носят наказателна отговорност? Не, искам да ви кажа, че въпросът е резонен от гледна точка на това, че вече сте парламентарна група и трябва да споделяте решението. Да, и точно по тази причина нищо няма да споделяме, ще осветляваме истината, за да може българските граждани един път завинаги да разберат, че бяха излъгани от продължаваме промяната и продължаваме промяната са в властта, в услуга на нечий друг интерес, поставен някъде в един девически манастир. Благодаря ви, господин Балабанов, за това включване. Успешен работен ден и до скоро. Уважаеми зрители,